Good morning. This is gonna be an interesting video. We decided to make something very enthusiastic, to ride these heavy motorcycles, Tenere 700, on the top of Stara Planina mountain. The plan is to ride from Peak Shipka to Cape Emine. It's around 300 kilometers, pure off-road track designed for very light motorcycles. When I said light, I mean motorcycles like this. And we're gonna have these 5 different Tenere 700. So this will be some kind of test. How bad or how heavy it is going to be, I still don't know. We'll probably have many problems, but we decided to do it, and we're gonna show you everything. Готов ли си? Да. Добре. Снимаш? Емо, готов ли си? Да. Добре. Пацо, от тебе няма да питам. As I said, it's gonna be enthusiastic journey. Alright, let's see what it will be. I'm the last in the group. I hope that we're not gonna need to help anyone. Gas! Gas! Стоп, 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 стоп! Хоп, готово, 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 готово. Споко. Стой, почини малко. Давай, пац. Емо, видя ли като ти викам газ, газ, където дадеш газ и как мотора се изправя? Тук просто върна и подаде. Върна и подаде. Държиш ли, Пацо? Ще пие с съединител по-спо. Чакай, Емо, чакай, ще помогна, момент. Чакай, Емо! Чакай, Емо! Чакай, тук съм, ще помогна. Чакай, ще помогна. Добре ли си? Ударен ли си нещо? Чакай, бе, Емо! Чакай, бе! Казах, чакай! Искам да се пробвам сам. Няма да се пробваш сам, чакай. Давай. Сядай и внимай с коловозите. Да, бе. Тук явно хлъзна. Внимавай с коловозите. По ръбчетата няма да стоиш. Сега къде трябва да стоя? Долу или горе? Виж сега, отиваш където е по-равно. Стоиш в средата, няма да ходиш по ръбчетата. Отидеш на ръбчето, гумата са парзаля. Така, значи трябва да стоя в средата на коловоза. В средата на коловоза. И влезеш в коловоза, няма да се опитваш да излезеш, докато нямаш тая възможност. Давай. ABS-а изключи. Чакай, Емо, чакай, ще помогна момент. Чакай! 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 Трябва да горе да му. Чакай, чакай малко, чакай. Трябваше да мина отгоре.
Герчев, добре си? Добре съм ли, чакай. Дай ръка. Чакай, че газа ми е целия в страни. Оп. Чакай, пап. Защо ли? Няма да Що бягаш? Карай по коловоза, те птизо, от трети ли се оплаши? Той не може вече да диша, ти къде Спокойно, емо иди, ей там, почини малко. Свали малко каската, отиди, свали каската, Ние сме на тия, ние сме на... почини малко. Oh man, it's gonna be hard. It's gonna be hard. We have to climb on the top and then it's gonna be flat, but for now this is the situation. Okay. Още. Оп, идеално. Идеално. Заводско. Ай, сядай. Чакай, как не са дошли купи. Ай, виж назад, че моля го пуснеш. This is the starting point. Peak Shipka. This peak Buzluja, and we have to go in this direction over the top around 170 kilometers. It's gonna be hard. Oh man, let's see. България, то на Бузлуджа, аз, обаче
Още малко бутни. Така. Готов съм. This was hard. These are heavy motorcycles. All right. Buzluca. Nice. Кой ма подпря? Никита ли? Никита. И аз му викам, бягай, и той се обръща зад към нас. Ей! Да гледам конете! Да! Чакай, чакай. Чакай. Раз, два. Оп. Още. Янко, нямам то на камера, бе. Аз май. Ти ту само, бе. Не. от тебе. Много е голям. На скорост ли? Наскоро се. Къде е камера, бе? So far so good. The first stage is done from Shipka to Buzluca, but this is only 8 kilometers. Another 160 to go. Survived until this moment, but the hardest part still ahead. Not much time to waste. Let's move. Beautiful spot here, beautiful. What is the temperature? 25 degrees. From here now should be easy, more or less road like this until the next big obstacle, but so far so good. На крака ми става нищо, чакай малко. Чакай да става, чакай. Почини малко. Я да дам напред малко само пламка. Вие ма знаеш какво правим? Вие средните ме събоче да дам газ да го равновеся. Сега днес ще даш подбър надолу.
Ай, Миле, стига си качал на задната спирачка, бе. Едва ме докосвам на пръщия докосвам. Не я докосвай, с предната работи. С предната. Кой ще правиш сега? Не знам, не виждам нищо, но долу страшно. Ама то със страх не се кара. Не ме пламене, ма ще падна и там искам начи, само да кажа. Ай, слез с том мотора. Не, искам да сляза да Не, няма ми не. Или си на мотора, или такова, ще вървиш пеша. Да. Чакай да я видя. Кой има толкова да ти блокира? Гумата и късна. Той педала му изкривен и той стърчи и го натиска и го блокира и вика се, едва го докосвам. Как няма да е така? Трябва да го изправим някакси. Ти ли ще му изкара? А, че това него е мотор? Той него е мотор. Лидер мана ми трябва. Там, където не е. Защото той стърчи и кръка му е постоянно там и го блокирва. Ама някъде ще трябва като с такова штангата да изкарам. Tenere 700 2025, still in break-in period. Пази дръвчет! Ай, справи. Ай, справи. Давай! Ай, справи, справи. Да се взема в ръце трябва. Да. Отпускай сега леко. Добре, тази спирачка ще я държиш. То не е съединител. Той сега още не е такова. Спирачката не я дръж сега като потегляш. Не държа. Дай газ! Дай газ! Газ! Ех, майко мила. Давай, дигай! Давай, дигай! Чакай, дигам. Газ дай, тук трябваше малко газ да дадеш. Дигай ме. Ага, момчета, късно ме е, късно. Тръка е станал голям, ево. Какво викаш? Тръка е станал голям. Емо, добре ли си? Емо, добре ли си? Добре ли си?
Удари ли нещо? Удари ли нещо, Емо? Изключи го скоро, за да мога го дръпнем. Махни каската. Чакай, трябва да дръпна моята. Да, махни, чакай, бързо. Дайте малко. Дай да го държа малко. Дай го на мене. Чакай да... Сложи го на скорост. Дай го на мене. Пусти го в мене. Пусти го в мене. Дай задницата да изместим малко. Нека малко да минат. Нека да се разпилива и той да стане... Дай ме място да работа. Ще трябва да слезеш. Бавка, чакай. Трябва да слезеш. Това го правиш с Янко. Не ни се получи. Мина. Дай назад. Чакай сега. Дърпай. се фаща това. Пусни спера. Ай, оп! Айде! Дърпай! То нищо не тежира. Айде, стига. Пускай. Взете го на мен. Айде, пускай го. Да. Кое? Да. Чакай, аз дръпна. Назад ли искаш? Знам, че не обичаш хора, деца отказват. Понякога трябва да сме разумни. Да се прибиеш ли, какво да стане? Дошли сме да се забавляваме. Такива изтезания нямам нужда. Знам. Дай газ! Браво! Не може да бъде. Как паднах тук, бе? Той бахти. Не е асфалт, споко. Не е асфалт. Дай му ръка да стане. Стой, спокойно. Полека, Емо, полека. Що напълнена? Какво го направи там? Аз не блокирах пътя малко по-късно. Трябваше да дръпна по-напред. Нищо. Много ли има още? Не. Изгаси го и го включи пак. Изгаси го и го включи пак. Няма да ти даде да запалиш. Гарата. Ние ще продължаваме нататък. Ти тук ще се оправиш надолу. Тук къде ще изляза? Ще се оправя, спокойно. Травна трябва да идеш. Как има асфалт се оправя? Да. Айде. This is Gara Krstec or train station Krstec.